как върви права като струна, като покрай нея ми направи се на луда. Връщам трета и я гледам, тя не се обръща, но като мина в инстаграма пак ми връща. Кача ли се в голфа, чупя мантинели, надуя музиката, взема пачките дебели. Тя ме гледа, но обича само милионери, иска да е с мен в скъпите хотели. Астро гледа и бат направо ги убива, руса сладка и блести, не мога да я видя. Ако има хлеб, дали щеше да ме иска? Аре, Астро, питай ти, че не ми стиска. Бат Галине, няма да те лъжа, взимам я за малко, после ще я върна. Само правим едно кръгче до луната и я връщам на следваща заплата.